Здравейте! Започваме серия от видеа, в които ще се постараем да ви казваме накратко как вървят проблемите, по които сме захванали, на какъв етап са, тези, за които не сме направили цели видеа. Днес ще започнем на 2 октомври с... имаме 6 точки записани от последната седмица или около 10 дена. Първо, новото кръгово в Гоце Делчев, по което направихме няколко видеа интересни. Там пратихме доста заявления, сигнали, запитвания. Общината неглижира. Дори по закон за трябва да не отговори, тя не ни отговаря. Но интересно е, че Агенция Пътна инфраструктура ни отговаря сравнително пълно, да кажем на 60-70%, което за отговори е доста добре. Ние сега от последните отговори до преди тази седмица имахме така големи опасения, че това кръгово е направено без съгласуване и без проект, поради което, по самите отговори на АПИ така изглеждаше, поради което направихме отделно запитване, в което изискахме проекта на АПИ за кръговото. Сега интересното какво е, че АПИ ни прати проектче, ситуационен план за организация на движението на това кръгово, датирано от 2024 година. Ние знаем, тя отделно не беше писала, че това кръгово е изисквано от общината в процеса на изпълнение на пътя, което би трябвало да е 25-та година, но те ни пратиха от 24-та година проект за организация на движението. И сега, понеже ние сме специалисти и знаем, че те биха могли да изготвят чертежче сега и да го датират с 24-та година, напълно възможно е. Решихме, така и така имат проекта за организация на движението, да им изискаме и всички други части за изграждането на кръстовището. Част пътна, част отводняване, част електро, част осветление, част ландшафтно оформление, всичко, което е необходимо за разрешение на проекта. Освен това, те преди не бяха пратили разрешителните на разните институции за самия път, който е Банско-Гоце Делчев. Но там, дори по точки, понеже изрично е посочено какво включва, това кръстовище го няма като разрешено. Затова решихме да им изискаме и разрешителните за това кръстовище на дирекция Пътна полиция, на пътните управления местните, всичко да ни пратят. Надяваме се ги имат, защото ако има проект за кръговото, ще трябва да има и съгласуване за изграждане. Нали? Няма как да изгражда АПИ нещо без да е съгласувала тя с другите институции отговорни. Включително общината, ландшафтен архитект, ландшафтно оформление. Искаме, разбира се, и КСС, което е проектно, КСС е изпълнено, на какво основание е възложен от това кръгово кръстовище, договора с изпълнителя. Нека те да ни ги пратят. Ние вярваме, че ги имат и се надяваме всичко да ни пратят. Този път ще съблюдаваме, ще искаме, понеже видяхме, че имат проект, ще съблюдаваме да ни пратят абсолютно всичко и ако нещо не ни пратят, пък ние ще предприемем действия, поне една жалба ще пуснем до административния съд, а пък може и повече действия да пуснем. А до община Гоце Делчев, те е ясно, те не ни пращат, те са над тези работи. Това е кръговото. След това по точката транспортното депо за сметовозващи машини в полигона. Там, разбира се, отговорите община Гоце Делчев, която всъщност тя е главната, която трябва да ни отговори. Такива липсват, макар че сме подали сигнал и заявление, мисля, че 2 неща лично до нея и отделно сме пуснали доста копия до нея. Гледаме да пускаме по-малко вече до общината, до институциите, които надзирават общината, понеже общината ни отговаря, малко да им спестим време да не хора до административния съд. Въпреки всичко и пуснахме една жалба до административния съд миналата седмица, пък дори да ни отговорят, ще се радваме да ни отговорят, ама поне ще ги осъдим, че не са ни отговорили в срок. Ами това заслужават. Да отговарят в срок, няма да ги жалим. Сега, получихме няколко отговора до момента от РЗИ, като те са доста уклончиви. Какво да ви кажа? Трудни са РЗИ. Много са трудни РЗИ. Сега само да видя как точно беше. Така. Ето.
Така, това ми е сигнала. Сега отговора ще ви зачета малко. Ние ги питаме дали са извършвани проверки, дали са давани предписания към община Гоце Делчев, дали са извършвани замервания, оценки свързани с депото и близостта до жилищни сгради, съответства ли депото на санитарно-хигиенните норми. Понеже искам тук да вметна нещо. Ние пуснахме преди това и до РИОСВ и РИОСВ ни отговори, че РЗИ е отговорна. Ето, на първи отговор беше подобен, но втори отговор е още така по-интересен. Сега ще ви зачета какво казва РЗИ. Така. Значи, не са давани предписания и разпореждане на РЗИ към община Гоце Делчев във връзка с дейността на посоченото депо. Не са извършвани измервания и оценки, свързани с дейността на депото. РЗИ не разполага с документи, удостоверяващи, че транспортното депо за сметоизвозващи автомобили в местност казармата град Гоце Делчев съответства на изискването за санитарно-хигиенни зони и на приложените санитарно-хигиенни изисквания. Виждате, РЗИ вдига ръце и казва: ние нямаме нищо. Нали? В случая по закон за достъп до обществена информация, те биха могли това да го кажат, защото те трябва да ни предоставят информацията, която е налична към тях. Обаче ние, понеже знаем, че те са отговорни, веднага им върнахме пък. Нека да ги оставяме малко да поработват. Така, до доктор Калоянов. Позоваваме се на техния отговор, прилагаме решението техния на РИОСВ, където РИОСВ посочва, че те са отговорни. Така, и понеже риска от това, че депото е разположено вече в жилищен квартал, искаме да извършат незабавна проверка, да предоставят официален протокол на проверката, включително измерване на шум и санитарно-хигиенни условия, да предприемат административни действия, ако се установи нарушение. Ако проверките до сега не са извършвани, да установи това изрично и да мотивира защо. Надяваме се, ще извършат нещо. Това сме го входирали, сме го пуснали не само до РЗИ, а и до РИОСВ, да видят как работят институциите и другите в Благоевград, до кмета на община Гоце Делчев, разбира се, до къде без господин Москов, до областния управител на Благоевград и до министъра на здравеопазването, който контролира РЗИ. Сега, виждате, тук проблема е доста интересен и сложен, институциите се прехвърлят действията. Ние се стараем нещо да направим, но тук искаме да призовем местните хора, които наистина са потерпевши. Ние не живеем на полигона. Призоваваме ви, организирайте се, съберете си, направете си инициативен комитет, направете си подписка. Ако ще и с хора, които идват на гости във вас, те също се налага да чуват всяка сутрин в 5 часа сметоизвозващи автомобили и да виждат плъховете и да дишат миризмата от депото, нали? Карайте ги тях. И най-важното, тук наблизо до нашия офис се намира община Гоце Делчев. Последния четвъртък от месеца има заседание на Общински съвет. Отидете с нещо по-силно, вувузелчета, каквото искате, свирки, и кажете, че вие не сте съгласни с това нещо. Не сте съгласни с транспортното депо, не сте съгласни с предвидената за изграждане увеселителен парк, увеселителна площадка и с разни други замърсяване от гуми, каквото и да е. Нали, вие живеете там, вашите деца и живеят там. Предприемете действия. Ако имате нужда от помощ, обърнете се към нас, знаете къде сме, офиса ни, приемното време всеки четвъртък. Ще се радваме да се запознаем и да ви помогнем каквото е необходимо. Така, следваща точка. Земеделски производители. Тук вече направихме видео. Интересно е, че получихме отговор от Агенцията за борба с градушките. Той е сравнително хубав. Горе-долу същото, което аз ви казах в отделното видео, че точно такива с такива генератори започва да се работи, с които излъчват алуминиев някакво вещество, не съм специалист. Но ние това ще го препратим до общините и ще се надяваме съответно те да предприемат мерки и да изискват от Министерството на земеделието то да защити земеделските производители в Гоце Делчевско. Ако не го направи, може и вие да запитате защо не го прави. Топката е в общините. Синя зона. Много интересно нещо. Тук решихме да пуснем един сигнал до
дирекция Пътна полиция Благоевград, господин Алексов, да го питаме дали той знае за синята зона върху главния път там до общината, който не отговаря на законови изисквания. И какво ни отговори той? Писмо до гражданин сигналист е писал Жулев. Нещо. Някой би казал, че няма какво да пише писмо до... Както и да е. Така. Писмото до гражданин сигналист гласи: към момента в сектор Пътна полиция към отдел Охранителна полиция при ОДМВР Благоевград няма постъпили проекти и обособена платена зона за паркиране от страна на общинската администрация Гоце Делчев. Какво? Няма постъпили проекти. Тоест общината е направила върху общинския път синя зона и не е съобщила на Пътна полиция. Интересно. Ами тогава общината, сигурно общината може да каже, че не е правила тя синята зона, а Пътната полиция може да глобява хората, които са паркирали там, понеже са паркирани неправилно. Нали така? Интересно. Знаете ли какво ни казаха дори общински съветници на БСП? Такъв им е акъла. Казаха, понеже Пътна полиция не санкционира хората, които спират на този път, ние решихме да направим сина зона и нашия човек, който контролира сината зона, да контролира дали колите са справили правилно. Интересно. Нарушение, сина зона, да контролира, т.е. общината ще контролира в нарушение да не нарушават другите това, което тя да стане по нейното, нали? Контролира с нарушение, да е контролирано. Това бе. Интересно е това нещо. Ще го пратим на общината и ще ги запитаме. Ще видим как да предприемем, какво да предприемем по въпроса. И пристройка в Борово. Там вече пуснахме дело, скоро е, сега октомври месец срещу общината. Ще ги осъдим много хубаво. Нашия адвокат си трупа дела за сметка на община Гоце Делчев. Нека. Получихме обаче най-накрая съобщение от заместник кмета Боцев. Той е голям специалист по пристройките в Борово. Той ни отговори това, което аз ви казах във видеото, че имало грешен проект или проектът не отговарял вече на нормативните уредби и трябва да се преработи и затова се отлага проекта. Тук ще гледаме да ги изчакаме малко, да видим дали ще задвижат нещата и ако не задвижат, продължаваме. Надяваме се да си изпълнят както са казали, да преработят проекта, да строят. Пътеката между Долно и Горно Борово. Да, там е интересно също. Нали вече е ясно там, че кмета носи отговорност лично за инциденти, понеже е сигнализиран и не предприема действия. Но ние знаем, че господин Костадинов, отговорника по организация на движението, най-читавият човек в общината, който само работи и се чуди къде да си вложи знанията и уменията, за което го поздравяваме. Браво, господин Костадинов, че сте при нас в община Гоце Делчев. Организацията на движението блести. Казвам го с ирония, надявам се ме разбирате. Но той е обещал, че ще направят пътека. Това беше преди месец и половина. Аз затова ви казах, че господин Москов, заради неговите общински служители, заради сметища ще плаща глоби, заради организацията на движението там е по-опасно. Може и в затвор да влезе, ако стане нещо. Нали, те съгласуват сега с Пътна полиция. Ясно ми е, там трябват месеци за съгласуване с господин Алексов. Надявам се да действат по-бързо. Това е за момента, който искам да ви кажа. Благодаря ви. Гледайте нашите видеа, абонирайте се за нашата страница на партия Величие, за да може да ги получавате по-лесно. И ще се радваме да се запознаем и да работим заедно. Благодаря ви.